Може. О, здравейте! Аз се уча да не мирише неприятно. Сега ще проверим дали съм постигнал желаният ефект. Не съм го постигнал. Забелязал съм следното. Вляза някъде, всички излизат. Защо бе дежанам, съм се питал, нали? Българинът ходи на баня рядко. Това сме го наследили от нашите велики български ханове. Хан Аспарух, хан Крум. Първия е минал през Дунава и тогава се е окъпал за пръв път. И това е останало традиция вече в нашите поколения. Един път месечно, максимум 2 пъти 6 месечно. И винаги българина се е къпал с коня. Затова и неговото знаме е било опашка на кон. А под опашката е било ад. Ако хан Крум не миришеше на пръч, щеше ли така лесно да победи Никифор, който се е къпал, радише в разни византийски, радише, гнусни бани, радише? Не можеше това да стане. Дори като е помирисал така Никифор, Крум казал, аз какво правя още жив? И аз си резна главето, а се отдам да пият тия хора тук, да се веселят, че имат хубаво вино. Винаги сме се славили с хубаво вино, това е друга история. Който пие червено вино, мирише на хубаво. Който пие бяло вино, мирише като мен. Сега ще ви кажа едно стихотворение във връзка с миризмата. В устаичката пръска аромат, оставени от мен чорапи. Миришехме на пот и лошо и всички се казахме Гошо. Благодаря за вниманието. Добър ден! От известно време аз се уча да не изневерявам на мъжа си. Малко трудно се получава, но особено когато дойде пролета и всичко се разпъпи и всичко напръщи. Просто копчето пами ще изхвъркне. Ето за това аз съм облякла това зелено сако, за да бъда в унисон с разцъфтялата пролет. Обикалям тук в района, където има сладкарнички, нали, такива заведения, където аз не е запозната и за добуша, нали, там за разните ми сладки работи. Ами заради пичовете там, които седят, нали, ядат сладко, им става хубаво. А иначе, така аз разцъфтявам с идването на пролета, с цъфтежа на дърветата. И затова и в зеленко така съм се облекла и съм напъпила като една ябълка. Ябълка като неродена мома. И като видя пичовете и направо се променям, особено ако видя някой с татуировка тук, котва или русалка или нещо написано, направо става много лошо положението. Но нищо да аз ходя наляво-надясно тук, нали, из района. И да ви кажа така, като дойде пролета и ми идва така да се покатеря на едно дърво и да извикам: искам пич! Ама не става то по сладкарниците, става повече така запознанството с пичовете. Обикновено тук по месарници, по бакали и така се запознаваме. Особено пролетно време. През зимата е малко по-трудно, защото от пушъка в заведенията не мога да видя кой какво представлява. Евентуално татуировчица, ако има, или тук мустак, така да пуснат. Значи всъщност... усещам нещо. Мирише ми на мъж. На пич, по-скоро бих казала аз. Сега ще му привлеча вниманието с една деликатна кашлица. Ами искате ли да ме наебете или да отидем в сладкарница да пиеме кафе? Първото какво беше? Да ме наебете. Или пък да пиеме кафе. Направо да ме мете. Моля? Към ме мете да отиваме направо, защо да губим време? Без да пиеме кафе. Времето е късо, времето е наше. Времето е наше. Вземи панелите, трабанта и повече не ме мъчите. Ма как хумористично се получават при нас нещата? Ама мен пък ми се пие кафе. Аз съм цар на бицовете. А пък аз естествено руса съм аз. Така ли? Да. Защо сега сте по-различна? Ами защото се уча. На какво? Ами да не изневерявам на мъжа си. Така, няма да стане, не. Няма, аз съм пробвал, не става, не. Изневярата е моята сък. То в изневярата има хем вяра, хем и изне. И изне. А много ме бива... Да ходим да пиеме кафе. Айде, да ходим да... Не, нали? не. Или първо ще ме Първото. Първото. Ете. Ами, какво? След кафете, ете или ете, и после кафете. А то мога да стане песен. Ете. Ами вие първи, аз. Вие първа. Не искам малко да видя аз след вас. Аз след мене мръсника, нали? Не преди това. Какво казахте? На някой говорите ли? Не. Обещавам, че това ми е последната. Не, пред последната изневяра. Тън. Да виждам. Уча се. Ще се науча.
2 години още